Вие сте с програма Христо Ботев и с нашите минути за образованието. И тази година резултатите от матурата по география са най-ниски, което е проблем, заслужаващ коментар. Коментарът е още по-належащ обаче, поради факта, че това се случва за пореден път. Нещо като традиция. Защо е така и какво е необходимо да се промени в самия изпит и в начина на изучаване на училищния предмет география, сега ще ни каже доцент Иван Дреновски, който е преподавател в Югозападния университет и е член на управителния съвет на Асоциацията на професионалните географи и регионалисти. Здравейте, доцент Дреновски. Добър ден, госпожо Гаврилова, и на всички ваши слушатели. Просто очевидни са числата в случая. Нисък резултат по география и това не е за първи път. От доста години е така. Какви са причините? Също не за първи път ги коментираме и с вас включително, но нека все пак да ги кажем още веднъж. Поне две основни причини, много съпътстващи, като главната причина се корени преди всичко в неравнопоставеността на броя часове, задължителна подготовка, с които се изучават отделните матуритетни предмети в гимназиалния курс. И географията тук се изучава само 9 и 10 клас с общо 108 часа, а да кажем други предмети като история или тези от философския цикъл се изучават с 216 часа и при това някои от тях в 11 и 12 клас, да не говорим за чуждите езици, примерно, където разликата е още по-голяма. Добре, има такова нещо като час и половина, т.е. първия срок са 2 часа, втория срок 1 час. Още повече, че единия срок предмета се изучава с 1 час, другия срок с 2 часа и този срок, когато се изучава 1 час, на практика това е неефективен учебен процес. Това многократно сме го заявявали и фактически още януари месец имахме предложение за възстановяване на часовете по география на 2 часа седмично и по този начин за преодоляване на тази неравнопоставеност, за която говориме към вас, с нарочно писмо до Министерството на образованието и науката по линия на Асоциацията на професионалните географи и регионалисти. И за съжаление до този момент нямаме отговор. Тоест нашето министерство, както аз се пошегувах на едно от събранията на 28-те регионални клона, които има нашата асоциация, опитваме се да нарушим тази високотехнологична полупроводникова връзка от страна на Министерството и да почнем цели проводници да има обратна връзка, но нещо тя не се получава за момента. Добре, това е едната причина, малкото часове. Значи въпросът е, щом е матуритетен предмет, защо се изучава в толкова малко часове? Това е единия въпрос и другия проблем и другия кръг от причини, които вие посочвате нееднократно, това са самите въпроси на матурата. Вида въпроси. Въпросите, или както е прието да се казва, формата. Т.е. комбинацията от различни видове въпроси. Фактически матурата по география е най-сложна, тъй като имаме 4 различни типа въпроси. 30 въпроса от класически затворен тип, които носят по една точка. Имаме 6 въпроса от отворен тип, които носят 15 точки. Имаме 2 практически картографски задачи, където се изисква разпознаване на географски обекти, било то градове, страни, реки, езера и така нататък. Като тук всеки един обект общо с 25 носи също по една точка. И накрая има едно развиване на тема, носещо 30 точки. Значи, развиване на тема има по матурите, по философския цикъл, по езиците, по история, но те се изучават с двойно повече поне часове в горния курс задължителна подготовка. Да, и може би има смисъл точно по тези предмети, които по традиция наричаме разказвателни, да се развие някаква тема, докато тук при географията, например, за мен са много ценни точно тези практически задачи, свързани с разпознаване на карти, да речем. Нещото, което може да е полезно наистина на всеки един, независимо с какво се занимава от тук нататък в живота. Фактически в тази връзка са и нашите предложения, пак по линия на асоциацията, отправихме писмо миналата седмица отново до Министерство за промяна в формата на матурата, като първото ни предложение е да отпадне развиването на текст, какъвто и да е той, дали ще е тема, есе и така нататък. В нашия случай е тема и да се увеличи относителната тежест на тези картографски въпроси, защото методически е несъстоятелно един такъв отговор, разпознаване на обект
да се оценява само с една точка, както и една точка се дава за отговор на затворен тип въпрос. Мисля, че да се увеличи много логично. Много логично това, което вие предлагате. Всъщност тази промяна в матуритетните въпроси би трябвало да означава и промяна в начина, по който се изучава предмета география, т.е. да се наблегне на нещо друго, а не толкова... Нещата са взаимосвързани. От една страна да се преструктурира учебното съдържание, защото то сега е просто прекалено компресирано и само една от другите причини. Матурата по география се основава на въпроси от 34 тематични ядра, които трябва да се вземат в тези 108 часа. Другите матури обикновено са около 15-20 тези тематични ядра. Казано по-простичко, се препуска се през някакъв материал и най-накрая... Съвсем определено. Да, без да се упражнява и без всъщност да се олекоти, да останат съществените неща, върху които след това наистина да бъде и матурата, за да бъде адекватна оценката за това, което са усвоили учениците по време на своето обучение. Имате ли някаква надежда, че ще бъдете чути най-накрая? Надяваме се, предложението си да бъде редуцирано като обем учебното съдържание, да бъде преструктурирано, като наистина се постави акцент върху уроците за дейност или за практически знания, където все пак се формират тези умения за ориентация по карта, за извличане на информация от диаграми, от таблици за географски анализ, защото това е по-важното и това остава. Знанията като репродуктивни знания, просто те изчезват и наистина в случая с географията учениците дори да са учили съвестно 9 и 10 клас, докато дойдат на матура 12 клас, те всичко са забравили. Да. Добре, казахте, че имате надежда все пак да бъдете чути. Има ли някакво потвърждение за това, че се чуват вашите предложения? Вие все пак сте професионалисти, преподаватели и училищни, и университетски по география. Този въпрос трябва да зададем към отговорните фактори в Министерството, но се надявам, все пак днеска е 16 юни и 1937 година, след раждането на Симеон Сакскобургготски, е имало един указ за повишаване на оценките на всички завършващи с една единица, да дадем основата на една промяна, която до година ще доведе до по-високи оценки на матурата по география. Дано да бъдем чути този път. Оценки, които да отразяват всъщност и уменията и знанията на учениците. Да, все пак, защото има и много налучкване в тези матури, в тези затворени въпроси, тестове. По география има най-малко налучкване и фактически заместник министър Кастрева каза, че интереса на учениците се определя от това колко по-лесно могат да научкат или да оцелят, беше буквалния нейн израз, отговорите. Докато нашите матури в настоящия момент само 30% от точките могат да се набавят чрез научкване. И именно за това резултатите са много ниски на матурата по география. Те са крещящи резултатите и би трябвало наистина този, който трябва да ги чуе, за да се направят някакви разумни ходове, за това да не бъде така. Нека да кажем няколко думи сега и за националното външно оценяване след 7-ми клас. Там какви резултати излизат и какво това също говори в посока пак на казаното до тук за матурите след 12-ти клас ли? Сега не разполагам с достоверна статистика, специално за успеха, който е за националното външно оценяване по география след 7-ми клас. Това е един от модулите, заедно с историята, с двата предмета. Но това, което прави впечатление, че от 16 въпроса, които са включени в това национално външно оценяване, 10 или, грубо казано, 2/3 проверяват именно умения за извличане на информация от текст, от таблица, от картосхема и съответна географска интерпретация и анализ. Това е хубаво. Няма въпроси за възпроизвеждане на знания. Да, хубаво чудесно, обаче часовете за практическа дейност са едва 1/5 от общия хорариум по предмета. 10 часа от 51.
Тоест ние учиме децата на едно, ги изпитваме на нещо друго, което е абсолютно некоректно и неминуемо трябва да има преструктуриране на учебното съдържание, на видовете уроци най-напред, а след това вече да ги изпитваме по този начин. Тоест, почнато е малко отзад напред. Това е хубаво, че има такива въпроси за проверка на уменията, но пък, казвате вие, самите умения не се възпитават, не се изграждат достатъчно в часовете, тъй като часовете не са такъв тип часове за упражнения, за усвояване на такива умения. Тоест, ако мога да обобщя накрая, проблема има два аспекта. От една страна да дадем съответните знания и умения, за което са необходими повече часове, и от друга страна аспектът е в оценката на тези знания и умения, което трябва да бъде общо взето равнопоставено по отделните матуритетни предмети, защото иначе мериме с различен аршин. Добре, това беше мнението на българските професионалисти, географи и регионалисти, изразено от члена на управителния съвет на Асоциацията на преподавателите по география, доцент Иван Дреновски, за матурите по география, за резултатите от тях и причините тези резултати да са толкова ниски. Аз ви пожелавам не само заради вас и не толкова заради вас, самите професионалисти, а заради учениците, заради нашите деца, да има този път да бъдете чути и да има някакви разумни стъпки в промяна, така че и да няма такива ниски резултати и да има все пак ефект от обучението по география. Само ако мога да добавя накрая, за да може и труда на учителите по география да бъде оценен по достоинство, защото сега излиза едва ли не, че те не си вършат работа, което далеч не е вярно. И има много всеотдайни учители, които трябва да бъдат просто наистина тачени